Yes! Майко, трепера толкова много в момента, това не е шега. Minecraft Java Edition. I'm Chris долна черта. Зелен текст. Let's go! Yes! Майко! Каква е тази платформа тук е? 50 хънтъра, човек! Това е нереално. Това е, може би Добре, това е едно от най-трудните неща, които съм правил в тези 100%. И определено е най-трудният махънт, който съм правил до сега, без абсолютно никакво изключение. И не снимам от толкова много, между другото. Снимам от сега ударих часи... Тихо е. Сега ударих часи 45 минути снимане. What the fuck? Това е нереално. Той махънт започна... Всъщност не започна толкова зле, освен нали като изключим частта с лавата, който всъщност мисля, че беше най-галното от целия махънт. Майко... Майко, човек. 50 хънтъра, не мога да повярвам. Гледай ги всичките. Майко... Еми, 2-1, което знаете ли какво означава? Финал, рематч и гранд финал. Надявам се да не са по около 13 години разлика между клиповете. Нямате си идея този клип, колко много опити ми отне да го направя. Имам сигурно 5 опита на това нещо. Всички от които са били добри клипове, обаче просто умирам по много смотан, ужасен начин. Наистина мисля, че намирането на лава беше най-трудното нещо. Добре, не, най-досадното... Къде изчезнаха? Беше най-досадното нещо. Толкова абсурдно, че реално не си мислех, че е възможно. Добре, мислех си, че е 99% невъзможно. И реално си така, смисъл много късмет ти трябва в това нещо. С сида, като цяло хънтърите да не са досадни, с перли, с всичко просто. С недъра, с фортрес, с такива прости. Като цяло с всичко. Като казах за недъра, предният ми опит, който го направих вчера, недъра ми се спамнал в фортрес, тъй че тук ще оставя клип от това. What? Какво? Това беше направо не знам. Трябваше да направя някакъв дъбъл тейк наистина. Защото не го очаквах просто. Мислех, че се е бърнал играта или нещо. Еми, пичове, ако искате още манхънтове, ударете един лайк на оригиналния клип, не на този, това е втория ми канал, за който може да се абонирате, естествено. И да, предполагам, че 5 лайка и ще направя финал рематч. Така че да, ако ви харесва клипа, лайкнете го, абонирайте се за двата канала и да, до скоро!